Добро утро, приятели! Неделя сутрин е 6 октомври. Часът е 7:30 и започваме с задачите в двора. Добро утро, приятели на нашата биоградина. Не сме станали в 5 часа. Изгубихме си времето на празно до 7:30. Можехме да отидем за риба, ама нищо другата седмица. Нямаш как да отидем за риба, защото тази вечер валя. Страшно е мокро навънка, студено, мъгла има. Тъй че тази седмица ще пропуснем. Да си припомним какво свършихме миналата седмица. Засяхме покривна култура, микс от семена. Вече е поникнала една седмица по-късно. А пък преди 2 или 3 седмици тук засяхме малко грах от наше семе, магданоз и копър. Това е зелето от миналата седмица. Добре върви. Тук там на места има загубени коренчета, но не е проблем, ще ги подновим. Том на обиколка, да види кое какво е и как върви. Чеса, на който засяхме при няколко седмици, вече е тръгнал да пониква. Той е от нашия чесън, който ни бяха дали, стар български сорт. И тук покривната култура е тръгнала. Доста семена има, които са останали отгоре, но не е проблем. Все още имаме и сладки чушлета. Ако не остане време, ще махнем патладжана. Пипера ще го оставим до последно, защото продължава да има цвят и да червеният чушки.